Здравейте! Отново съм аз, Надежда, и се радвам да ви видя, че отново сте се върнали в канала и сте кликнали на този клип. Днес съм ви приготвила един интересен контент, а това са убийствата, и днес съм решила да говорим за един сериен убиец. Той е българин, да подчертая, наистина безкрупулен, жесток, манипулативен и хитър. Днес ще говорим за Сократ Алберт Кеншвек и това, което той е извършил, а именно серия от брутални убийства. Той е убил по особено жесток начин хора, които не са го очаквали от него. Той не просто ги е предал, той ги е убил. Отнел е правото им на живот. И това наистина е жалко. Както ви казах, той наистина е бил хитър човечец, бил е интелигентен и е знаел как да подходи в ситуациите, знаел е как да скрие това, че той е толкова жесток в себе си. Защото по принцип хората около него са го смятали за изключително добродушен, плах човек, а той всъщност не е бил такъв. Слагам ви предупреждение на екрана, прочетете го, вземете го под внимание и да преминаваме към видеото. Приятно гледане! Сократ Алберт Кеншвек е описван като нисичък, слаб, стеснителен мъж с кафеви, плахи очи, гледащи със смирение. За тази привидно кротка и добродушна фасада всъщност се е крил наистина студен и жесток човек. Сократ е роден през 1880 година в София, в средностатистическо семейство. Майка му е от ромски произход, а баща му е с гръцко потекло и може би и точно и за това е така кръстен. Родителите на Сократ загиват докато той е още малък, но точната му възраст в източниците, които използвах за този клип, не е посочена. Но знаем, че е бил достатъчно голям да започне работа при дърводелец. Той е започнал като чирак, но с времето се е въздигнал и даже е станал майстор. Сократ Кеншвек е описван като изключително умно и послушно дете, което пораствайки и работейки изключително много, придобива званието майстор. В детството на Сократ нищо не подсказвало, че това дете като порасне ще се превърне в сериен убиец, влязъл в българската история. Вече голям млад мъж, Сократ се превръща в меркантилна личност, която е привлечена изключително много от висшето общество. Парите, дрехите, храната и статуса му в обществото били изключително важни фактори за Сократ. Аз смятам, че хитрия и манипулативен ум на Сократ в хода на това видео наистина ще ви впечатли. През 1908 година, навършилият 28 години, Сократ среща първата си жертва в лицето на Елена Манова, за която се жени и им се раждат две деца. Елена била със семпла визия и начинът ѝ на живот бил семпъл. Казвам ви тази важна подробност, защото същевременно Сократ е бил в срещуположната страна. Той носил модни френски костюми с папионки и модни аржентински боти. Именно заради тези различия, бракът на Сократ и Елена не продължава дълго и той решава да напусне Самоков и да замине за София. Но забележете, без да каже истинските си намерения на Елена, без да й каже, че той я напуска, а напротив, той я лъжи, че един ден ще се върне за нея и за децата, след като се уреди начина на живот в София. А той всъщност напуска Елена и Самоков, защото градът Самоков му се струвал много прост, живота му там му се струвал простичък и самата Елена му се струвала простовата. Сократ заминава за родната си София в края на 1916 година, а в началото на 1917 година започва работа в 10-та военна болница. Едва що започнала работа, Сократ започнал да се оглежда наоколо, в колежките си. Той решил да си търси нова жена, но този път решил да играе на едро. И жената, за която ще се ожени, да има тлъста пачка пари, за да задоволи меркантилния му характер. Не изминало и месец, когато в полезрението на Сократ попаднала Вангелия Йорданова, доверчива и наивна за възрастта си жена. Тя веднага откликва на закачките му, без да подозира, че не тя, а спестяванията й са привлекли вниманието на Сократ.
И така Сократ успява да се домогне до парите на Вангелия и с тях построява къща в близост до захарната фабрика. След като заживели заедно, животът на Сократ тръгнал към по-добре. Той започнал да глези егото си и да си купува каквото си поиска. Но след като парите свършили, нещата се променили за Вангелия. Въпреки че Сократ не е голям чаровник и красавец, жените много са го харесвали. И тогава, когато той е решил, че ще бъде с някоя, той е успял. И другото, което е успял да направи, е да ги манипулира, да бъде хитър с тях, да използва тяхното доверие и наивност, за да може да постигне целите си. А някои от целите са му били именно да ги убие. След като вече опознахме достатъчно Сократа, за да разберем, що за човек е бил той, ние може да преминем към превратната точка в живота на Сократ, а именно първото му убийство и взимането му на първа жертва. Ето как е станало всичко. След като той вижда, че парите на Вангелия вече са свършили, той разбира, че тя вече не му е нужна. И решава да си намери трета жертва в лицето на друга жена. Той търси и за около месец след като е решил, че вече му трябва трета жена в живота му, той я открива в лицето на Тинка Николова, която също работи в тази военна болница. Обаче тук има нещо друго. Тинка била малко по-интелигентна и недоверчива от другите две жени, за които вече говорихме. Когато той започва свалките и закачките с нея, тя му казва, че знае за Вангелия, знае, че имат къща зад фабриката и няма да започне връзка с него, докато той не я напусне. И тук вече започва и престъпния ум на Сократ. Той разработва план в главата си, който действа и успява да отнеме живота на човека, с който живее в момента, а именно Вангелия. През една топла юлска вечер Сократ се прибира в къщи и вкарва плана си в действие. Той изглеждал ужасно притеснен и оплашен от нещо и когато Вангелия го е попитала какво се е случило, той й обяснил, че е откраднал 15 бона от болницата, в която работи и че наистина много го е страх, че ще влезе в затвора, след като полицията и от болницата разбират. И затова съвсем подмолно и предложил тя да поеме вината вместо него и тя съвсем доверчиво и наивно се е съгласила. Той всъщност още я е излъгал, че ще отидат, ще вземат парите, които той бил закопал в една дупка в някакъв двор и след като ги вземат и след като тя поеме вината, като напише всичко в писма, ще заминат за Сърбия. И тя в крайна сметка, след като го е обичала и желала много, е решила да се съгласи, което е било наистина много голяма грешка и е коствало живота й. През нощта на 12 юли 1919 година, двамата снабдени с мотика и лопата тръгват да изкопаят парите, които уж Сократ бил скрил. Пристигайки там, Сократ казва на Вангелия да започне да копае. И тя копае дупка, в която се мисли, че има пари, но всъщност това е бил нейния гроб. След като той вижда, че дупката е достатъчно голяма, за да побере тялото й и за да може да я зарови, той изважда револвер и я застрелва отзад в тила, докато тя не гледа и докато продължава да копае. Той отнема невинния и все още млад живот на Вангелия, само за да постигне егоистичните си цели, а именно да бъде с Тинка Николова, което е наистина абсурдно за мен и ужасяващо. Той на другия ден, след като е убил Вангелия, отива в болницата с двете писма, предоставя ги там и казва, че жена му е избягала, като е откраднала от него 15 бона, намерила си е любовник и е заминала за Сърбия. Стигаме и до второто убийство, което е извършил Сократ. То е няколко месеца след като убива Вангелия. Втората му жертва е първата му жена Елена, от която той има две деца, вече попораснали и с която има църковен брак. Той пак го прави заради своите си егоистични цели, но по някакъв начин се опитва да хвърли вината и на Тинка, казвайки, че тя постоянно, след като са се събрали да живеят заедно, е искала брак от него, а той не можел да се ожени за нея, след като вече е имал брак с Елена.
Той е предложил друго решение и двамата отиват в джамия и се женят там, след като приемат мюсюлманската вяра. Но минава много кратък период от време и Сократ решава, че Елена му пречи по някакъв начин за това, че е жива и че живее в Самоков и отглежда децата му, и затова взима един ден, хваща си пътя и заминава от София за Самоков. Там лъжи най-нагло Елена и децата си, че е дошъл да ги вземе, че се е оправил финансово в София, че е намерил къде да живеят, и те, вярвайки му, тръгват с него. По пътя Сократ успява да вземе Елена настрани от пътя, далеч от децата му, и както ходи в гръб с тесла и нанася серия от брутални, жестоки удари, които отнемат живота й. Начинът, по който той отнема живота на майката на децата си, на Елена, е наистина ужасяващ. Убийството е описано като зверско и мъчително за жертвата. След като убива жена си Елена, той се прибира в София при Тинка. Живеят не много време заедно и той решава, че иска да убие и Тинка. Иска да се отърве от нея. С нея се опитва да постъпи по същия начин, както е постъпил и с другите си две жертви. Той я закарва в гората и в гръб скача върху нея, съборва я и започва да я души. Но Тинка е извадила късмет, че в този момент двама възрастни човека са отишли да се разхождат в същата гора и са видели, че нещо се случва. Обадили са се на полицията и след като полицията е дошла, Сократ е бил арестуван. Той от страх или просто заради добрата работа на изследователите и криминалистите, които са работили по случаите, той си е признал какво е направил, че е убил първите си две жертви и третата се е опитал да я убие, но не е успял. След като той си признава всичко, получава 17 години затвор. Тук се споменава, че съдията е бил снисходителен заради децата му, иначе щял да му даде доживотна присъда. И може би това е грешка, защото след 17 години той излиза на свобода и не изпитва никаква вина, че е отнел два човешки живота, а напротив решава да постъпи по същия начин и този път да убие Леля си и Чичо си, само защото имали магазин и в този магазин той можел да открие пари. Решава го и го прави. Взима брадвата, появява се на вратата на Леля си, която е била на 84 години, а мъжът и на 85, и след като тя се обръща с гръб, за да се превре вътре, той и нанася удари с брадвата и я убива. След това отива вътре и извършва същото с Чичо си. След обстойно разследване, полицията отново стига до Сократ и той отново влиза в затвора. Той е заловен и се признава всичко. Този път съдията не прави грешки и директно го осъжда на смъртна присъда чрез обесване. Той е обесен на 15 април същата година. Това беше историята на Сократ Алберт Киршвек. Надявам се видеото да ви е харесало и да искате още такива видеа. Ще се радвам да подкрепите канала, като се абонирате, ударите палчето нагоре и даже коментирате, за да мога да знам, че такъв тип видеа ви харесат. Благодаря ви, че останахте до края с мене и се надявам да продължим с тази поредица. Пожелавам ви весело изкарване на празниците, които предстоят. Довиждане и ще се видим следващия път!